С прясно слово влизам, ясно го нанизвам. Тоя ден не ме харесва, но обратно го увисвам. Въобще не ми пука, бате, за смешното ти мнение. Баваш се с мен и те пращам спешно отделение. Не се бави с мене, защото закубава слово. Не със секта или ворум, а ти преподава строго. И ефекта, че те пращам в аптека и готово. Със всеки изминал час, бате, задобрява много. Не е стил със свой собствен стил. Някои хора вика, че е бил доста мил. Излезте от скучен ви робствен фил. Защото Саш е веритъм от Монтана до Кюстен Вил. Винаги аз влизам, кораво много бясно, а тебе те плисвам наляво и надясно. Каруцари се взимат за комисари, идиоти, а филмари през това време се мислят за мафиоти. Елате всичките и ще ви трогна до един. Представи си, що мога да угаса огън с бензин. Новите махленски закони, да с гаменски жаргони. Писна ми от мъже, деца пълни женски хормони. Парата като ги бягате кратени, богато търпени, още готини. Ма това е до съмнението, изкапани от исти. Ви сте рапъри в кавички, нали сте мега добрите, не показвате умения. Как така въобще е да не ви е бавам, при положение, че и без това сте паците без мнение. С първата песен бата ви пращам в подземия, как го правят толкова добре, въобще няма обяснение. Римата ми пари бомбадири с неряди мишки, сте заспали, защото само се криете в чували. Разбира само очите си, като имате провали, стига сте дърмали, защото ние идваме разбрали. Единственото, което правите е да спите в канали, какво друго можете да разбирате? Едва ли.